Ускореното изграждане на младата българска държава започва непосредствено след освобождението ни от османско робство. Сред основните приоритети е създаването на структури, които да бранят свободата и териториалната цялост на възкръсналото след 500 годишно иго Отечество. Една от основните задачи е формирането на новата българска войска. Така са поставени основите на инженерните войски. Тяхната рождена дата е 13 септември 1878 година. Тогава със заповед на българската земска войска в град Пловдив се формира първата строева сапьорна рота. Това е началото на инженерните ни войски, а техен създател и пръв началник е щабс-капитан Евграф Саранчов. Тогава се обособяват и отделни формирования – минен, понтонен и телеграфен взвод за изпълнение на инженерните задачи. Така, по силата на историческата необходимост и логика в развитието на военното дело, инженерните войски стават и родоначалници на други родове войски, като военния автомобилизъм, военното въздухоплаване, създава се и първото радиотелеграфно отделение. По време на Балканската война инженерни войски имат изключително голям и неоспорим принос в заключителния етап на обсадата и падането на Одринската крепост. Българското военно-инженерно изкуство в хода на Първата световна война се развива според изискванията на инженерното осигуряване на войските. Тук свое място намира и инженерното разузнаване. Постепенно, част от другите специалисти от инженерни войски, като свързочни, автомобилни, авиационни, започват да се обособяват като самостоятелни родове и видове войски. По време на Втората световна война, инженерните полкове в състава на българската армия са 4. В двете фази на войната те възстановяват и поддържат близо 500 км пътища, усилват и възстановяват мостове с обща дължина почти 400 км. Инженерните полкове участват в поддръжката на пристаните, на паромите, переправите и устройствата към и след тях. Използвани са и при разминирането на бойното поле. За 145 години от създаването на българската пехота, кавалерия, артилерия и инженерни войски. С тях започва всичко. Така че от това само може да се извадим извода какво е значението. Те нито са на второ място, нито на трето място. Те са редом с останалите. Нито пехотата в миналото, кавалерията, артилерията, нито в съвременните условия може да се справи без инженерни войски. Изключително важни са в днешни условия. Мисля, че се доказва и в събитията, които са около нас. За радост, нашите инженери са полезни не само във военно време, а изключително полезни и в мирно време. Инженерите с тяхните си дейности са полезни бедствия, аварии и дори в малките моменти, когато институциите, докато се завъртят, те да успеят да помогнат на хората и да минимизират сроковете за експлоатация, билото на път, на участък, който трябва да бъде превален до създаването на съответния мост или друг вид съоръжение. Така че те се България, български въоръжени сили и сухопътни войски се нуждаем от тях на ежедневна база. Днес най-голямото инженерно формирование у нас е 55-ти инженерен полк в Белене. Началото му е поставено в далечната 1906 година, когато на 1 януари със заповед на генерал Георги Вазов се развръща мостовата дружина, пряко подчинена на началника на инженерните войски. 2 години по-късно към мостовата дружина се прибавят още 3 роти и тя се преименува в понтонна. Сега 55-ти инженерен полк е единственото инженерно формирование от състава на сухопътни войски за осигуряване на пълния спектър от мисии на родната пехота – отбрана, принос към международните мир и сигурност и оказване на помощ на населението при бедствия и аварии в мирно време. Инженерните войски – това са работните пчелички на сухопътни войски. Не напразно и девиза
на полка е първи и последни. Излизаме първи да подготвим позиции, маршрути, да устроим мостови преправи и също така да се прибираме последни, след като сме ликвидирали последствията от проведените учения. Полка изпълнява задачи по обща инженерна поддръжка, осигуряване на мобилност, контрамобилност на маневрените формирования, като това се включват задачите по инженерно разузнаване, устройване на проходи, устройване на минни полета, предпредния край в дълбочина на отбраната, устройване на мостови преправи, на водни съоръжения, изпълнение на задачи по добиване, пречистване на вода, изпълнение на мероприятията по маскировката. Разузнаване и обезвреждане на невзривени боеприпаси, също така прокарване и поддържане на колонни пътища и фортификационно оборудване на позиции. Това са основните задачи. При изпълнението на трите мисии на българската армия се използват уменията на бойците инженерни специалисти в различни направления. Не напразно по ангажиментите, проистичащи от мисията принос към националната сигурност в мирно време, полкът поддържа в готовност една група в Белене за евакуация на населението при авария в АЕЦ Козлодуй, както и 6 специализирани формирования за овладяване и преодоляване на последствията от бедствия и аварии, 4 в Белене и 2 в Пловдив. Батальона има 4 роти. Първата рота е инженерна рота за бойна поддръжка. Тя се занимава с устройване на проходи и взривни и невзривни заграждения. Следващата рота е рота за ношение на невзривни бойни припаси. Изпълнява задачи по разузнаване, транспортиране и унищожаване на невзривни боеприпаси и импровизирани взривни устройства. Разузнаване на изоставяне на автомобил за наличие на невзривени боеприпаси. Добре. Район е отцепен на 200 метра. Скорост за движение 50 км. Другата рота е понтонно-мостова инженерна рота. Устройване на паромни и мостови преправи с понтонно-мостови парк. И четвъртата рота е инженерно-мостова рота, която се занимава с устройването на преправи. За неутрализирането на открити на територията на страната невзривени бойни припаси, формированието разполага с техника и оборудване, отговарящи на стандартите на НАТО. Участвали сме в всички бедствия и аварии, които са се случили на територията на Република България. Това са Челопечене, взривяването, взривовете в складовете, Горни Лом, Петолъчката, Севлиево. Във всички сме участвали и сме подпомогнали населението за отстраняване на тези бедствия и аварии, които са се случили посредством взривовете.
Инженерни войски са пионери в миротворческата история на българската армия. Над 30 инженерни контингента са участвали в мисии извън страната през последните 26 години. Още през 1997 година, преди официалното ни приемане в НАТО, от бившата инженерна бригада в Белене за първи път в нашата армия беше сформирано подразделение за изпълнение на различни задачи под ръководството на пакта. Подборът и подготовката на инженерните взводове, участващи в мисиите на СФОР в Босна и Херцеговина и на КФОР в Косово, се извършва основно в 55-ти полк. Освен това, голям брой офицери, сержанти и кадрови войници от състава на полка взимат участие и в мисиите в Ирак и Афганистан. Военнослужащи от полка служат на различни длъжности в многонационалните щабове в Босна и Херцеговина в рамките на операцията Алтея на Европейския съюз. Ежедневната учебно-тренировъчна дейност на инженерните войски акцентира предимно върху подготовката на подразделенията за изпълнение на задачи по инженерното осигуряване на действията на войските в условия максимално близки до бойните. А доказана, писана с кръв максима е, че без инженерно осигуряване на боя победата е невъзможна. Тази година взехме участие в подготовката на полигоните Ново село и Корен за провеждане на ученията на 3-то и сегашното 5-то бригадно командване. 20-та година взехме с така участие в голямото учение на 61-та механизирана бригада, Балканска стена 20. Също така подготвихме полигон Сливница за провеждането на тактико специално учение с батальон от състава на 3-то бригадно командване. Няма полигон, на който да не сме взели участие. Задачата, с която сме ангажирани тук, е да извършим фортификационното оборудване, като за целта се извършват земекопни дейности за окопи, за различна видова колесна и верижна техника. Отделните подразделения нямат възможности да устроят такова фортификационно оборудване и по тая причина се търси помощ от полка, който преразпределя тези задачи и ние извършваме въпросните земекопни дейности. Постигането на пълна оперативна съвместимост е приоритетна задача, върху която са насочени усилията на инженерните ни войски по време на ученията, които те провеждат в страната или чужбина, самостоятелно или с международно участие. Особено внимание се обръща на отработването на задачи, специфични за хуманитарни и мироопазващи операции, на действия по ликвидиране на последствия при бедствия и аварии. Предизвикателства пред инженерни войски винаги е имало. Например, юни месец с не напълно окомплектовано с личен състав и техника, се наложи по едно и също време да работим в 3 направления. Имахме и хора, които участваха в охраната на държавната граница и ликвидиране на последствията от наводненията в района на Берковица. Имахме личен състав от понтонно-мостовата рота, която участваше в международното учение в Румъния, в района на Бордошани, Уеб Кросинг,
в рамките на Сейбър Guardian. Има много предизвикателства, но опитваме да се справим с наличния личен състав и техника с задачите, които ни се възлагат. Традиция за инженерните войски се превърнаха сборовете, на които водолази от различни формирования от сухопътни войски се събират, за да усъвършенстват уменията си. Първият етап от подготовката им започва през пролетта с тренировка във водите на река Дунав. Наистина е доста специфична работата под вода в река Дунав. Специално, защото тук влияят много фактори като течение, като бистрота на водата. Почти в повечето случаи няма никаква видимост. Затова казваме винаги, че ние сме като слепи водолази, на опипвани. Доста е клаустрофобично отдолу под водата. В някои случаи наистина е доста страшно. С оплитане, с мрежи, във всеки момент не знаеш какво ще се случи. Затова трябва да се подготвим и винаги трябва да се нащрека. И винаги разчиташ на хората. Няма значение дали ще бъда аз отдолу под водата или подчинените ще ме осигуряват. Който я осигуряваш, той е най-важният човек. Работата в екип е много важна при нас. Освен в специфични речни условия, в различни периоди от годината, водолазите повишават своята подготовка както в морски условия, така и във водите на изкуствени водоеми. Идеята на лагерите е военните водолази да придобият умения и способности във всякакви условия. В лагер сборовете, по традиция, освен домакините от 55-ти инженерен полк, участват групи от батальоните за защита на силите в Стара Загора и Казанлък, инженерната рота във Варна и водолазната група от военна полиция. Взаимодействието с различни държавни и обществени институции и организации при борбата с кризи от различно естество също е заложено в дейността на инженерните войски. Ние познаваме процеса на организирано учение в НАТО и предлагаме добрите практики на общинско ниво. Другото нещо, в нашия център имаме отлично разработена, по-скоро лаборатория, с която правим моделиране и симулации на различни бедствия. Най-просто мога да го кажа, това е един софтуер, който пести време и усилие и дава на хората, които вземат решение, бързо, точно и прецизно решение. Това е второто направление, с което ние допринасяме за това учение. И третото, което искам да кажа, е анализа. Може би това е едно от най-важните неща, тъй като от него разбираме кое трябва да подобрим, кое трябва да променим и кое работи добре за нас. Всяка тренировка, точно това е едната от основните цели, за да може да се проиграят именно тези комуникации най-вече, да се видят на стандартните оперативни процедури, които са залегнали в плановете на общината, да се премине през тях, да се види точно кой, къде, как и кога действа. Това е най-важното на една тренировка или пък от този тип учение. Високо рискова работа е, така е. Напълно го осъзнаваме целият личен състав на ротата, че е отговорна, напрегната. Не е за всеки.
казвам го винаги, че не е за всеки тази професия. Не се плашим от предизвикателствата. Успяваме да се справим с всичко, което ни се постави като задачи. Като цяло в работата в инженерни войски адреналин не липсва. Също така не липсва и разнообразие, защото инженерни войски работят в общо 16 направления. Инженерно разузнаване, миниране, разминиране, добиване и пречистване на вода, прокарване на пътища, изпълнение на мероприятия по маскировката, осигуряване на захранване с електричество. Всичкото са едни отделни задачи, направления, които изискват специализиран, подготвен, добре обучен личен състав. Така че като цяло динамика и адреналин не липсва в инженерни войски. Днес може да отидеш да изпълняваш една задача, утре може да отиваш да изпълняваш абсолютно различна задача. Военните инженери регулярно са и на границата с южните ни съседки Турция и Гърция в помощ на Министерството на вътрешните работи. Военнослужащите не само осъществяват съвместни патрули с граничарите, но имат и отговорната задача да възстановят всички компрометирани участъци по оградата, дали вследствие на умишлена повреда или в резултат от природните стихии. Рязах оградата, защото беше прекалено права и решихме да я изкривим. Шегувам се. Значи, моята задача тук основно е да възстановим щитите по оградата от лошите метеорологични условия, като изправяме колови, възстановяваме паната, съответно и запушваме дупките, където бежанците са ги рязали, преминали са, то по-нагоре ги има. Изправят са коловите, набиваме нови колови, ако съответно преценим, че тези са много рехави, защото почвата е много рехава тук. И основно това не е задачата, да възстановим щитите по границата. Другите колеги с специализираната техника възстановяват моста, който го отнесли. Дъждовете са го отнесли, предполагам. Там после ще идем да възстановим и оградата, защото там пък няма ограда. И основно това е нашата задача. В периода 2020-2022 година бяха отремонтирани около 200 км от възпиращото съоръжение. Също така вземаме участие и по охраната на държавната граница. От 4 септември се включваме отново с личен състав и техника в района на ГПУ Малко Търново. С многообразието от задачи, които изпълняват, инженерните войски са извоювали своето достойно място не само в българската армия, но заслужено печелят и уважението на обществото. Петдесет и полк са единственото самостоятелно инженерно формирование в сухопътни войски и най-голямото в българската армия. В сухопътни войски имаме още 2 батальона, които са към 2 бригади, които изпълняват подобни задачи, които изпълнява 55-ти инженерен полк. Но 55-ти инженерен полк има и уникални способности, които друг не притежава.
Има защо да се гордеем. Гордеем се с тях и то се гордеем на ежедневна база. За да не влизам в историята, влизам само в няколкото месеца назад в самите учения, мероприятия и действия от тях, които бяха необходими в връзка с събитията, причинени от климата, само в последните месеци. И оттам може да се направим извода дали можем да се гордеем тях и дали имаме нужда от тях. То е очеваден. Навсякъде се представяха отлично. Бих казал, че въпреки това, което имат и притежават, на това, което е една от уникалните им способности, подготовката на преправи през водна преграда, същите в учението, което беше Сей Баргарен в Румъния, казано на наш език, учудиха доста и това е изцяло благодарение на уменията на хората в униформа от 55 полк. Гордея се с хората си, както се и гордея, че съм командир на полка и мога да застана смело пред моите хора, защото знам, че винаги ще изпълнят задачите, които ни е възложило командването на сухопътни войски. Високо рискова, екстремна, тежка. Работа за смели мъже и жени, с характер, каквито са военнослужащите от инженерните войски на българската армия. Работа, която понякога налага да повери живота си в ръцете на колега, в която място за грешки няма. Работа, която носи непреодолимо удоволствие и облегчение, когато е свършена добре. Работа, която притежава силата да превърне група военнослужащи от колеги не просто в приятели, а в семейство. Семейство, на което винаги си готов да протегнеш ръка. Семейство, в което всички полагат усилия за неговото добруване и просперитет. Както повелява заветът на първопроходците във военното инженерно дело от преди 145 години.